Антипота. Опа, извинявам се, говоря и на гръцки. Така, значи намирам се в един апартамент, който е на третия етаж, на около 200 метра от централната улица на Каликратия. Преди време съм го пускал този апартамент, но тогава спряха продажбата. Сега го пускам отново. 74 квадрата апартамента с две спални. Това е кухнята. Те всъщност са два апартамента на последния етаж и двата са по 74 квадрата. Единият е с по-голяма тераса. Сега ще направя снимки на терасата много внимателно. Това е едната спалня. Сега апартамента е с отопление. Има си централно отопление долу в мазето, но си има и два климатика в двете спални. Направо не смея да изляза навънка, че имаме едни маймуни. Така, ето тук ще снимам терасата. Апартаментът е с гледка към морето. Това искам да забележите. И ето така ще снимам така толкова балкона, колкото да се види малко. Това е огромен балкон. Ето вижте как има от кухнята, от едната спалня, от другата спалня има излаз на балкона. И тук даже има отстрани още едно малко балконче. Топ е апартамент. Топ. Просто наистина много добър. И този... видях се в огледалото. И този апартамент, мили хора, имаше условия, на които се продава. Сега тези условия са променени. И ще кача цената после. Но цената също е много интригуваща. Повтарям, 78 квадрата, две спални с гледка на 200 метра най-много от пешеходната зона. Това е. Има и още един апартамент до него. Т.е. ако искате... сега ще иде в другия апартамент. Този е с гледката. Втория... Ето, те на етажа всъщност са два апартамента. Втория е със същата квадратура. Ето какво представлява. Но на него терасата е по-малка. Той съответно е по-евтин. Това му е терасата. Ето така ще направя една снимчица така на тераската. Ето я. Всъщност от тук е малката тераска към другия апартамент. Ето я. Така. Тук също този апартамент има и от трите стаи има излаз към терасата. Не гледа към морето. Гледа към съседната кооперация. И съответно този е на по-малка цена. Ако обаче решите... Местото е топ и за инвестиция и за собствени нужди, защото е на метри от центъра на Каликратия. Просто на метри. Ето втората спалня. Естествено всичко е за едно пребоядисване тук. Има си ремонт, ама не е кой знае колко. Даже една боичка и това е. И мебели, разбира се. Банята бих ремонтирал. Естествено. Сега си стоя ниския таван. Влизам вътре, значи е 2 метра. Така, защото имам 1 см до главата си горе. Добре. Още един път тераса. И спирам. Ще напиша малко повече данни, който е заинтересован да ми се обади и следете Viber групите и действаме. До скоро!